Здрасти хора, мистер Сус тук. И сега гледаме Майнкрафт и ще излизаме от главата мултиплеер. Аз имам дървена глава. Мисля за дърво. Върни ми дърта, бе. Мерси. Добре. Ей! Чакай. Какво правих пътечка? Малка сладка пътечка. Чакай. Вице-президент. Аз не съм кой знае какъв паркурист, бе. Да, паркурист. Можеш дори салт да направиш. Сега, наскоро се Да научих ти да давам правя... ли дърт? Наскоро се научих да правя задни салт. Геш, искаш ли да знаеш как да ти сложа, как да сложиш дърт на главата? Дръж дърта и виж какво напиши. Да? Кой да напише? Без точката. Без точка. Ама той не ще ми излезе. Хат. Да. Пишиш наклонена черта хат. Добре. Дръж дърта и... Аз те гледам. Ето с дърт глава си. Как яската. Имам дърт тиква. А пък моята е дървена. Две различни глави имаме. Мислим за това. Дай малко айрон, бе. Нямам. Нали ти казах? Верно. Дай айрон, не чак да трепе, бе. Няма, бе. Аз съм си го направил. Той е мой. Круасанче. Круасанец. Ела, влезем за малко в твоята къща, бе. Що? Що бе, бате? Кой го е направил той? Който го е направил, ще го... Сори. Върни ми го, бе! Върни ми го. Кое? Ще бе хечо, бе. Хечо. И на тебе. Забравих, че пък на Майнкрафт не можеш да риташ като на Dead Island. Кажи коя е първата за вратата, бе. Няма. Дори да я напишеш, няма да можеш. Защото тя е моята врата. Даваш ми чест? Браво. Чест за всички. Отдръпни се. Аз съм световен паркурист, бе. Браво. Не ме бутай, молята, иначе няма да мога да отключа вратата. Чули? Круасан. Отдръпни са, иначе няма да мога да отключа вратата. Аз умирам, бе. Дай нещо за ядене. Нали ти дадох? Не си ми дал, ще ям пред детето. Отваряй, бе. Чакай, ето ти цялото. Ето. Кое? Давай. Слез долу. Богат съм! Що? Защото имам храна. Вече става 6 храна. Браво. Ще отваряш ли? Чакай, отдръпни са. Много бавно пишеш, бе. Не, бе. Чакай. Круасан ще изяде хечо. Хечат! Ох! И ще стане хечот на Сус. Как му... Спри да ме буташ! Задник такъв. Задник. Дебел задник. Имаш Виж дебел. кой го казва, какво ще бе задник. Сякаш ти си. Що даже мускулните се вижда. Не се вижда, това по-голямо пое. Махай се от дървото, няма да кажеш моята къща. Круасан на такова. Там е. Много ти е малка къща, човек. На толкова по-голямо ли му е? Да, на 2 етажа. У нас деца вижда. Коя, бе? Третия етаж е това. Третия етаж. Има третия етаж. Круасан, отвори ми вратата! Добре. Ама ако обещаеш да не ме дразниш. Добре. Стол. Айде. Кажи каква ти е първата цена за му отваряме?
Няма. Няма. Къде она на 2 етажа, бе? Тя вече е на 3. Виж къде. Ила. Виж на къде съм насочен. Къде? Там. Не я виждам. Она е там, дето... О, айде да видим, бе. Ами, слизай. Джамп! Лапа, чувак! Уйди, бива! Ето я, вече сме... Не, нема бутай, нема докосвай. Втория етаж е под наем. Мое. Не е под наем вече. Не, вече не е да. Не, под наем. Аре, бе! А, Това е първото, бе! на? Той ли? Кой си направил мърчне? Кой се впарва? Си папам ябълка, майчи. Геш, майчи, си папам ябълка. Световният паркурист по Майнкрафт Къде си, бе? ще влезе в къщата мистер Тофъл. Хора, вижте, аз съм банков убир. Живо! Вътре съм! И не мога да изляза. Чакай, че ми бъгна. Че ми се бъгна банковто. Не! Гадната мина. Круасан, аз влязох. Тофъл, така става, Аз като не. си защитаваш къщата. Той не те чува, слушалки съм. Крави. Главното е, че влязох само на третия етаж и... Тофъл, къщата се чуе, че е огромна. Огромна къща. Значи, брат, краво. Да. Къде си, Круасан? Ето, вече на крави. Круасан, къде си? Няма ти кажа. В моята къща. О, за кол. Къде си? В моята къща. Аре, аз се загубих, бе. В моята къща съм. Моята е на високо. Ама, тя не съм виждал тука. На високо е, бе, как не я виждаш? Сам съм. Е, храничка за мене. Има храничка за мене, бате. Круасан, отвори ми. При мен има Ани Ендерман. върта. Круасан, при мен има Ендерман. Уби го, бе. Нали си мъжака? Без пъца, няма Ендерман, бе. Аре, отваряй, бе. Отвори, да, отвори, бе. Кажи вълшебната дума. Мистер Гаден Круасан, отвори. Не е тази. 7 days double, отваряй. Туна. Correct. Бързо, иначе затварям след 3, 2, 1. Motherfucker. Мога. Става ли да строя тук ти на твоята къща? Да. Аре, идвай се с мене. Няма. Аре, аде. Ани лека нож. Лека. Аре, Круасан. Не, дърта ми. Не. Motherfucker, заминахме материали. Аре, Купа ли, бе? сестра ми светли. Сестра ми, нищо не виждам за